какво се случва по света. Сега, поставени ли са в риск пациентите с ХИВ? А у нас този въпрос си задават все повече от тях, които от месеци нямат възможност да си направят тест за проследяване на състоянието. Да, иначе всички си слагаме на 1 декември лентички, ама какво става през останалите дни от годината? Това специално изследване, до което в момента няма нормален достъп, трябва да се прави периодично от всеки заразен с вируса. Причина за проблема в момента се оказва провалена обществена поръчка за доставката на тези тестове, защото е било допуснато, защото това е било допуснато. И може ли да е опасно за живота на ХИВ позитивните? Ева Костова проверява тази тема. Официално знаем за 3000. Неофициално те са в пъти повече. Стелиан е част от официалната статистика и никога не е желал да остава анонимен, защото да си ХИВ позитивен, казва, не е присъда. А да го приемеш е въпрос на информираност. Аз бях диагностициран октомври миналата година и първоначално имах доста голям шок, докато разбера и приема това нещо, което се случи. Впоследствие аз получих страхотна подкрепа. Днес 23-годишният младеж живее с ХИВ спокоен. Провежда лечение, което позволява да не предава вируса на други, както и да не развие СПИН. Всеки, считан за стабилен като него, следи развитието на вируса в организма си на 6 месеца, чрез тестове за вирусен товар. Така знаеш, че лекарствата, които приемаш, работят и че си напълно безопасен за твоите партньори, защото ХИВ не се предава чрез ръкостискане или слюнка, което е важно да се знае, да прегръдка или от споделяне на чаша. Преди няколко дни, когато идва време за поредния тест, Стелиан се отправя към един от 5-те центъра за лечение и проследяване на ХИВ в страната. Там обаче се натъква на това предупреждение – тестове няма. Какъв риск вие поемате в момента? Но ако има отклоняване или се е развил резистентност към някои лекарства, би могло да доведе до обратен ефект, който ти се връщаш в начална позиция. Те не могат да излязат заради стигмата към ХИВ пред Министерството на здравеопазването да протестират като онкологичните пациенти, например, и за това техните проблеми се замитат под килима. Че проблем с тестовете, които се доставят чрез обществена поръчка, има, от Националната пациентска организация сигнализират още през юли. Тогава става ясно, че поради неосъществената поръчка тази година, малкият брой останали тестове ще се пазят само за приоритетни групи, като бременни, например. Тази година обществената поръчка се татрузи повече от половин година. Най-вероятно държавата вече е подписала договор с частната компания за доставка. Но докато започне наново да се изследват всички проби с задни дата, ще минат още няколко месеца. И наистина, писмо до Нова от Министерство на здравеопазването потвърждават прекратената поръчка заради неподходящи кандидати. Потвърждават и подписания вече преди дни договор за нова доставка. Кога обаче тестовете ще бъдат налични, не става ясно. Разбирам, че COVID взе наистина много приоритет, но не трябва да бъдат забравени и другите пациенти. Пациентите нямат вина, че държавата не си планира системно и ритмично обществените поръчки. Какво ще направите? Какъв вариант имате? Да чакам. Нямам друга опция. За Здравей България, Ева Костова. Ами това е за сега. След малко имаме новини и още интересни теми. Бъдете с нас.